Светослав Ковачев, играч на матча. Поздравления за победата, поздравления и за двата гола. Твоето мнение за матча, както и Александър Тунтев се съгласи, две доста контрастни по времена. На какво се дължи това според теб? Първо, благодаря за наградата. Ами, като цяло мисля, че играхме, направихме един доста добър матч. Особено второто по време. И сме радостни, че спечелихме трета точка. Това беше най-важното днес. Старши треньора каза, че сякаш тази грешна стъпка на Славия в по-ранния матч наляла лово в краката ви. Ти усети ли някакво по-голямо напрежение дали в теб, дали в твоите съотборници? Не мисля, че има някакво напрежение в нашия отбор като цяло, но знаехме, че трябва да спечелим на всяка цена, защото точките се скъсяват по този начин. А възможно ли е тази нужда от задължителна победа, тя всъщност по някакъв начин да ви е попречила да се разгърнете в началото? Ами има го и това, да. Някой път става обратния ефект, но важното е, че спечелихме. И какво ви каза старши треньора по време на почивката? Ами, че трябва да се стегнем и да покажем още по-добра игра през второто по време. Той вярва в нас, че ще вземем матча и така се получи. Ботев напоследък изпитваше проблеми и днес имаше много млади футболисти на пейката. Някои от тях се появиха. Това по някакъв начин улесни ли вашата задача, помогна ли ви или пък напротив? Дали имало пък и някакво подценяване във вас? Не, няма как да има подценяване от наша страна, защото ние си гоним целите. Но за Ботев има лек спад в тяхната игра, но със сигурност не са слаб отбор. За Арда достигането до седмото място, което дава възможност за участие на бараж, минава на практика през безгрешна серия до края. Вие готови ли сте да го направите това нещо и успеха днес доколко ви помага чисто психологически? Ами, щом искаме да играме седмо място, трябва да сме безгрешни. Срещу Локомотив София следващата седмица, какво очакваш? Гостувате на място, където направихте равен, наскоро пък ги победихте. Сега какво очакваш? Очаквам коренно различен матч от домакинството и доста тежък като цяло. Напоследък малко по-ограничени, не е напълно, разбира се, игрови минути за теб. Сякаш обаче с днешния матч направи много сериозна заявка, кой ще играе от дясно от тук нататък. Така, преценил треньора. Добре, благодаря ти. Успех. Благодаря.